Видеото показва как да използвам тикет системата за докладване на проблем в Daskal. След като вляза в профила си с име и парола, отивам в раздел Обучителни видеа. Като скролна надолу, ми се отваря формата за изпращане на проблем. За да направя това, кликвам върху Докладвай проблем. На новозаредилия се чат прозорец слагам заглавие. Например, проблем с Волфрам. Описвам подробно какво всъщност се е случило. Не мога да заредя информацията от системата Wolfram. За да може проблемът ми да бъде решен по-бързо и по-качествено, ви съветвам да заредите и изображение с конкретния проблем. Кликвам Прикачи файл и избирам от компютъра си предварително направен скриншот с проблемът в системата. Ако желая, мога да опиша проблема още по-подробно, след което натискам Изпрати. В най-кратък срок някой от поддръжка ще се свърже с мен и ще ми помогне да разреша проблема си. Разбира се, това не е единственият начин за докладване на проблем. Ако имате каквито и да е въпроси, можете да се свържете с нашия екип по телефон или имейл адрес, посочени в сайта.